Италия, по-точно в Монтана, също бяха обучени 20 души. Те бяха подбрани, както колегите тук пилот са подбрали 200 си участника. 9 седмици отново беше обучението. В рамките на това обучение старахме се да правим огледални теми, така че знанията да бъдат еднакви както тук, така и в Монтана. Една от основните дейности на водещия партньор беше да разработи софтуер, който да помага обучението, който да чрез симулация на виртуално предприятие да създава условия участниците в самия софтуер да могат онлайн да правят своя фирма и да видят как биха могли да управляват, т.е. да се обучават и да се развиват като бъдещи предприемачи. Другите ни дейности, по-различните от тези групи, бяха разработване на едно ръководство за местни политики, връзка с предприемачеството. И с това всъщност се изчерпва дейностите по проекта. Какво бих могла да добавя, че много сме благодарни на нашите партньори от Пирот, защото истината е, че в рамките на проекта се учихме от тях, те изпълняваха своите дейности с много желание и сърцатост. Ние имахме трудности с участниците от наша страна, така че надяваме се да имаме по-добри да се учим за бъдещи проекти.